Ще ти покажа 5 начина, с които да изкарваш 3 или даже 4 цифрени суми на месец. Направо да започваме. Първия начин е нещо, което със сигурност ти е много познато и 100% си го правил като малък. Мисля, че се досещаш, че говоря за създаване на YouTube канал. Това твое занимание може да се превърне в нещо, което ще ти изкарва много добри пари на месец. Кой знае, може да си следващия Георги Шишков, Деян Фрейзър или Хайпер Конг. Всички те са започнали с YouTube и виж къде са стигнали сега. Дори ако те е срам да застанеш пред камерата, това не е никакъв проблем. Има хиляди варианти за създаване на YouTube канал без да показваш лицето или гласът си. Давам ти пример. Можеш да правиш забавни компилации на български ютубъри, като канала Дук. Или да направиш нещо подобно на нашия канал. Възможностите са много. Трябва да седнеш и да помислиш. Но не мисли, че ще изкарваш луди пари от днес за утре. Ще мине време, докато ти се монетизира канала, намериш първите си спонсори или първото си предложение за партньорство с някой. Но ако това, което правиш, ти харесва, не се откажеш, то рано или късно ще започнеш да правиш пари от това. Няма невъзнаграден труд. Остани до края на клипа, за да разбереш всички начини, с които можеш да изкарваш 4 цифрени суми на месец. Предлагай услугата си в това, което си добър. Дали ще е създаване на логота, програмиране или като нас обработка на кратък формат видеоклипове. Можеш да търсиш клиентите си в TikTok. Всеки ден се появяват стотици нови контент креатори. Свързваш се с тях и им предлагаш услугата ти. Няма да те лъжа, в момента има доста хора, които се занимават с обработка на кратък формат видеоклипове и няма да е лесно. Ще ти отнеме някакво време, докато се научиш да обработваш видеята по един интересен и ангажиращ начин, но със сигурност си струва. Ще може да ти плащат по 25, 30, 40 или дори 50 лева на видео, което няма да ти отнеме повече от 2-3 часа. Петият начин е това, което ми е изкарало най-много пари. Остани до края, за да разбереш кой е той. Направи си курс. Да, знам, че сигурно ти звучи сложно, но не е. Всеки втори продава в момента курсове за лошо или добро. Виж в какво си добър. Дали ще е обработка на снимки, копирайтинг или нещо друго. Небето ти е лимита. Изобщо не е толкова сложно да го създадеш. Трябва ти един Discord сървър, в който да качиш видеята, в които обясняваш по дадената тема, и това е. Сложната част е маркетинга, как ще рекламираш курса ти така, че хората да разберат за него. Слушай ме внимателно, защото ти дам една гениална идея, според мен, чрез която можеш да го направиш. Създаваш TikTok профил, в който качваш малко безплатно съдържание, така че да помогнеш на хората и да им спечелиш доверието, и от време на време вмъкваш, че предлагаш курс, където можеш да ги научиш на всичко останало. Да бъдеш рекламно лице. Дори не знам дали се нарича така. 100% ти са излизали такива видеа в TikTok. Тези хора правят съдържание за различни бизнеси в TikTok. Дали ще са интервюта, някакъв вид скетчове или нещо друго. Якото на това е, че със сигурност няма да ви е скучен деня. Ще трябва да спират непознати хора на улицата, да мислите сценарии за видеята и може би най-трудното за вас – да се показвате пред камерата. Ако искаш да се занимаваш с това, със сигурност ще трябва да го преодолеете, този страх. Начина за намиране на клиенти отново е чрез търсене в TikTok или Instagram. Намирате някой бизнес, който виждате, че видеята му не са с много гледания и им липсва рекламно лице, пишете им едно съобщение и почвате да работите заедно. Да наясно съм, че няма да стане толкова просто, но отново, ако не спирате да изпращате все, някой ще се намери. А замислете се. Няма да ви трябва повече от 1-2 бизнеса, за които да снимате видеа, така че да изкарвате над 1000 или дори 2000 лева на месец. Сега ще ви споделя за начина, който лично на мен ми е изкарал най-много пари. Не заради друго, а защото изключително много ми харесва да го правя и отделям страшно много време и нерви за всяка една поръчка. Но преди да ти кажа кой е той, ще сме ти много благодарни, ако харесаш клипа и се абонираш за цялата безплатна информация, която то ти даваме. Та това, за което говорех, е препродаването. Намираш печеливш продукт и почваш да правиш реклами за него. Сега ще ти го обясня по-подробно. Начините за търсене са няколко. Дали в TikTok или в китайските сайтове като AliExpress или Alibaba, и не това, че е от Китай, не означава, че е боклук. Ако се загледаш, повечето неща около теб са направени в Китай. Следващата стъпка е да направиш рекламни видеа на продукта и най-якото е, че дори не трябва да имаш продукта наличен или дори сайт. Как така много е просто. Правиш видео, в което обясняваш за продукта и показваш негови снимки. Казваш на хората, че за поръчки могат да се свържат с теб налично в Инстаграма ти.
Най-вероятно, като всеки типичен българин, ще ти напишат цена. Пращаш им скрипта. Човека си поръчва от продукта ти, но му казваш, че ще има леко забавяне около 10 дена и се надяваш, че няма да е проблем. Повече хора, щом вече са направили поръчката, няма да им е проблем, а точно обратното. Ще чакат продукта си с нетърпение. След това вече поръчваш нужната стока и я изпращаш към клиентите. Просто, но много печелившо. Парите са навсякъде около нас. Стига да не те е мързел, ще можеш да изкарваш много прилични суми на месец, дори да си на 14, 20 или 30 години. Напиши в коментари кой метод би изпробвал.